Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в Holy Boost. Днес ще отваряме CSGO и PUBG кутийки. Освен това да ви напомня, ако искате да получите безплатни коинс в сайта, може да използвате моят промокод ShadowHex или просто да цъкнете долу на линка в описанието и автоматично ще ги получите. А сега да започнем с отварянето, ще отворя ето тези 4 кейса по 5 пъти, защото искам да имам AK, искам да имам M4A1 и искам да имам някакво готино АВП, та да видим какво ще ми се падне. Ужас, ужас. Да видим обаче с кейса на АВП-тата какво ще се случи. Fever Dream. Тук извадих късмет, но останалите са отново трашчета. Да видим сега от късата МК какво ще ми се падне. Дали тук ще изтегля късата клечка, някаква късметлиска. Един Desert Strike само и другите са... Оу, Factory New. Супер. И като за финал от тези кейсчета по 5 долара ще отворя дългата МК. Олеле, хайде! Защо? Оу, Сайрекс обаче ми харесва, ще го запазя. Сега ще отворим A-Long 3 кейса. Оп, Water елемента имам, Сайрекс вече ми се падна, Dragonfire. Добре, цената му е добре, но с останалите съм доста вътре. Следва Rush B, отново ще отворя 3. Не, Фобус мисля, че имах... Оу, пада ми се обаче хубавото АК. И това нещо го виждам за първи път. Останаха ми 65 долара и сега ще отворя един Summer Boost кейс. Да се надяваме, че с него ще изкарам нещо яко, понеже абсолютно нищо не ми се падна до сега. И Desolate Space, това нещо нямам идея колко пари струва, ами горе-долу. Точно на парите, които дарох за него, така че ще го запазя. Сега преминаваме към PUBG кейсовете, където ще отворя 2 пъти по 5, ето такива. Помните ли миналия път, когато ми се падна една поличка и тя струваше майка си и баща си? Да видим, сега ще извадим ли този късмет. Ами, с тези тук панталонки изкарах някакъв късмет, но ще ги запазя всичките и ще вратна още веднъж. Хайде, дай ми поличка! Преди долнище, сега горнище. Парите свършиха обаче. Освен това имате уикли квестове, които ще ви дават някакви пари. Като тук може да видите вашата награда. Sonic Boost, 2 кейса ще получа или там каквото е. Освен това може да въртите безплатно на фри кейса. Да видим какво ще ми се падне на мен. И едно ценче, не! Освен това, ако искате да печелите пари от сайта, може да направите ваш собствен кейс и по този начин да взимате някакъв процент. Така, сега да събера 10 предмета и да им нафраскам по 10% на всеки. Да изчислим цената и да създадем кейса. Един повече съм сложил. 93 цента ще се казва... не на български. Shadow V2. Създавам го и... Бум! Готово. Това е моят кейс, който струва 93 цента. Възможните награди са следните. Вие видяхте сами на какви проценти го настроих. Я да тестваме с едно фри спинче и какво ще ми се падне. Опа! Oxid Blaze. Така. Друго яко нещо, което правят от Holy Boost е този giveaway за 8 март. Както виждате, остават 2 дни до неговото изтегляне, така че ако искате да се здобиете или поне да имате някакъв шанс да се здобиете с тези оръжия, може да изпълните следните условия. Виждате, че има 10 начина на записване, така че шансът ви ще бъде по-голям. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и уличайте. Бай-бай!